Интересно решение. По-скоро си послужи с ръка футболистът в зелено, но пък видяхте, че на 2 метра буквално беше главният съдия. За първи път от началото на двубоя и Димитър Димитров стана от резервната скамейка. Сега възможност за Живко Петков. Той влиза в наказателното поле, затворено обаче от Венелин Филипов. Продължава това нападение. Петър Димитров, невероятен гол в стил Петър Димитров. Нефтохимик стига до 3-те точки. След това блестящо изпълнение на бившия футболист на Славия. Ето за това Петър Димитров е винаги опасен, когато е в игра. Хвърля в екстаса феновете по трибуните на стадион Лазур, които едва ли са си мечтали за подобно развитие, но Димитров е футболист, който може с нестандартните си ходове да реши всеки един двубой. Страхотен мач, уважаеми зрители на Нюс 7. Черноморец Бургас, Нефтохимик Бургас. 2-3 след този фамозен изстрел с странична ножица на Петър Димитров. Юношата на Левски демонстрира невероятна класа. Спомням си едно негово попадение срещу Лудогорец преди година. Не по-малко красиво, но с този гол е на път да вземе 3-те точки от ръцете на Черноморец, който в един момент от двубоя водеше с 2-1. Едва ли в щаба на Нефтохимик са си вярвали, че нещо подобно може да се случи. Естествено, жълт картон за бурната радост на